Петър Колев след контролната среща с Черно море, загубено от Берое с 3-4. Господин Колев, краткият ви коментар първо да чуем за двубоя. Значи това ще е последната проверка, в която така ще експериментираме с общо взето два равностойни състава, балансирани. Допуснахме изключително много грешки в защита. Необясними. Някои от тях трудно могат да се повторят, но както и да е, имаше и много добри неща. Успяхме да се върнем от негативен резултат в началото на матча, да обърнем развоя на матча, но пак ви казвам, от елементарните грешки в защита не съм виновен. Отбора е на ръба на в момента на натоварването. Трябва да се има предвид и това, че преди ден също играхме матч. И това, че сме с 16 човека, което е най-обезпокоителното. Както виждате, днеска имаше и двойни смени, и хора, които играят на позиции, които не са техните. Но сме предвидени с това да се справяме в момента. Смятам, че когато се окомплектоваме изцяло, ще изглеждаме изключително много по-добре. Беро губеше с 0 на 2 от 13-та минута, но показа характер и отбеляза и 3 попадения. От това ли сте най-доволен? Доволен съм, че отбелязахме голове, но бих бил още по-доволен, ако не бяхме допуснали такива голове. И накрая сам казахте, че така ще е последен матч, в който експериментирате. Имате ли вече в главата си така някакъв ориентировачен състав, на който ще разчитате, поне като титуляри? На повечето позиции, да. Но има хора, които ще пристигнат, трябва да се види в какво състояние се. Имаме хора, които навлизат те първа в форма, така че, но общо взето съм наясно. Благодаря.